Да. Това е за една кучка, която ме приеба. Мирела, Мимито, от Варна. Сега ще ви кажа какво става. Аз, когато я видях, я прегърнах я. След толкова време, след 5 години не ми писа, не ми се обади. Но какво да правя? И едва ли ти ще осъзнаеш какво направи. Защото си тъпа кучка и не знаеш за какво става въпрос. Да. Ти ме прееба както никой друг. Не знам защо се държиш с мен като с буклук. И ще ти кажа, че тук е времето да ти кажа. Ти си една схапана кучка и много те мразя, бейби, запомни го ти. Дано да си щастлива с ония бауш. Просто вие си вземете един душ, защото ти май не осъзнаваш как преебаваш аверите си. Аз бях авер за теб, но ти не оценяваш това. Мимето е това миме, пак се прееба, пак. Това миме, да. Мирела, тя си мисля, че е газела, но всъщност е една пача дебела. Аз, Мирела, не мога да понасям вече, да. Не мога да те гледам тебе, да. Защото в очите ти е пълно слайна. Ти просто ме ощети, ти ме нарани дълбоко, както обичаш да го правиш с мен толкова пъти. Нито съм се опитвал да те свалям, що да го правя, ще се излагам, но ти просто си една гадна пантера. Защо ме прееба така, бе, ти? Защо разби моите мечти? Защо? Просто ти нямаш никакво сърце, просто тебе за никой не те ебе. Ти си една мъжка проститутка, ти си една кукла, която има дупка. И ще ти кажа, че ти въобще не си заслужаваш нищо. Ти си една мръсна курва, която само знае да наранява хората. Обиждам те аз, защото не си в час, защото се ебаваш с мен. Аз не съм някой шибан кретен. Ти разбираш ли ме кой е с мен? Ти разбираш ли кога пея аз? Ти разбираш ли от коя част идвам аз? От източната част, бейби. Тази Мирела, тя не осъзна голямата истина, че харесвах аз. Но така реши тя, тя си го избра, да ме пребе ей така и да живее в шибаната Германия с ония наредения бауш, който го хвана ще му щупя краката и ръцете. Хори се пете с овцете. Да, наредеждам тя, защото ти се подигра с мен и всичкото, което съм направил за теб, не го оценяваш. Само знаеш хората да излагаш. Но ще прощаваш. Тази година мисля, че го върна тъпкано, бейби. Можеш да бъдеш щастлива със своя бауш. Олигофрена. Да, искам само да кажа, че ще ви разкажа за тъпата курва. Мимито от Варна, тъпата коварна, кучка мръсна, гадна, еби се в тази спалня. Ти си курва, бейби, не мога да те гледам аз, защото ти се чукаш с педерас. Ти си една гадна лесбийка, хори си направи една свирка. Мръсна кучко, да ти иба путката майна, ще иба путката майна. Тъпото мими, тъпата курва, да. От Възраждане, да, тя е тъпа мастия, тъпа кучка, да ти го набия. Ай, чао!
Това е поздрав за мене от тебе! Аз съм Мирела, искам да ме пети, много да ме пети, защото аз се иба за пари. В Германия, сещаш се, нали? И се пребах с джипи. Да, бейби, ти ма преба. Сега яж големите лайна.